За пълен контрол на плевелите в царевица Георги Токиев използва Мерлин Флекс. Този хербицид има изключителен контрол върху всички видови плевели, които нали, ти първо ще ти предстои да бъдат на полето. И той се справя абсолютно перфектно, защото ми дава една сигурност. След неговото приложение почти никога аз не влизам да пръскам втори път с друг хербицид, защото няма нужда. Той си върши много хубава работа. Цена-качество е доста добър.